образ при гладиаторите е тракиецът. Той се различава от Мирмилона по шлема, който е характерен с това грифонче на върха, малък квадратен щит и сик. Защитното облекло е пак маника и наколенник на десния крак. Следващия образ е Купломах. Той изобразява гръцки войни с копие, къс меч и съответно кръгъл щит, който в момента липсва. Гладиаторът не е много добър и може да мине без него. Следващия тип гладиатор е Димахера. Характерното при него е, че се бие с два меча, съответно два гладиуса или две сики. Защитното му въоръжение включва две маники и два протектора за крака на коленници. В зависимост от ланиста, който управлява гладиаторската школа, от това какво може да се позволи като въоръжение на гладиаторите, съответно Димахера може да има и метален нагръдник, както и шлем. Така следват гладиаторските сбори.